И какво става, хора? Това е кандидатурата ми за Darkcraft. Става до много добри. Вече съм на 14 години. Почти 15. Първата къща е това, дето я построих. Тук тя беше първата, нали? Това е нивка или какво да го наречеме. Нали, кухнята си е това. Поле, честове. Това беше първата къща. Типичен се по-стара. Това е втората, пак същата къща. Сочове, нали, маса. И така. Това е пътечката към това. Към градината, нали, за вилиджерите, те да се отглеждат. Това е третата къща, въпреки че съм направил малко повече посвети, защото са по-малки. Ето я. Нали, под не исках да слагам. Ето отново градина там. Това всичко е направено на Creative. Ето е градината. Фонтана, нали? По-подобно го представям фонтана, това е. Пак селска къща тук. Доста, нали, уютно. Ето това също. По-бързо. Ето това. Това е другата селска къща. Стана една последна. Тя е тая, дето са населили всички вилиджери. Марш да. Ето я. Тук си има всичко, нали, ледно. Таен свет. Нали, там са надили да го спиш. След като се боиш океана, взимаш си книга, нали, това за декорация. Това беше за кандидатурата ми в Darkcraft. До